Здравейте, феномен, днеска Клант Ви, аз съм Симо и това е Farming Simulator 2011. Значи от тази игра абсолютно нищо не мога свана, значи за едната минута, която играх, успях единствено да закача това нещо преди плук ли. Не, също не знам какво ще ви изложа, какво е. Не знам точно как не е плук. Тая комбайна би трябвало да е прототип на клас, или да знам какво аз. Принцип чайсис. Дали може да се качим тук? О, ес, аз сме върху комбайната. Това е Farming Simulator. И така, аз искам да разбера как кредиалите да си вкарам. Да, така се влиза в комбайната, но това не ми трябва сега. Искам да разбера. Аха, ето. От ай, охо, тук таблет ли имаме? Охо. Така. И сега смятам да се разкараем малко. Значи като цяло игричката е забавна. Аз подкарах комбайната на 2 метра. И един кол стоян като не си... приготвена за женене. О, нещо ми забрани. What the fuck? Как да успра това е? What the fuck? Заразвам комбайната и толкова не ми трябва. Ето къде ли може като GTA да му гепа на колата? Изчезе, бе. Много си грозен. Така, да напомня, че това все пак е симулатор. И то немски симулатор, а немските симулатори, просто не може да се ползва. Буквално не съм се го казвам. Немски симулатор по-лошо няма. Къде става въпрос за игри, особено тия бяха едни контент до геймс или нещо такова. Като поне на картата да можехме по някакъв начин да... не ми трябва това нещо там, което си излиза. Тогава сега пробвам контроли. Как се включи това? Имам фенерче. Вау. Така както иде. Тракторист, хулиган. Е комшията Иван. Стар познат е в Меверето, с кражбите се от ЕКС-то. Така, как да е? Значи изобщо си нямам на идея в момента какво правя, ще им да закачим на това и ще отим да женем. То там си има вече една комбайна. Окей, искам да закача по клютър и маркера, така. И да дам така. Излиза си, пушек и всичко си за. Малко се позаразах на комбайната. Сещам само къде ни е. Окей, всъщност с това нещо ще е жен. С тази комбайна. И то би трябвало да е някъде нагоре. Ще минем моста. Вау! Просто играта е. Номер едно. Окей, днес стига да разбира на къде се ходи. Окей, ще отидем след малко там. Аз сега ще спра. И здравейте отново, фенове на Escaclan TV. Значи аз тук успях се ориентирам все пак как да стигнем до това място, където е тази жълтия комбайн. И сега ще отидем и ще женем този клас. Така. И сега ще видим как ще се жене. Така. Сега може би първо ще трябва да закачим... нещо. То стръгна автоматично.
Вие виждате, фенове на SK Clan TV, ние женем. Охо, сколко трябва да потом? Така, явно аз нещо не мога да свана. Сега това нещо, затова просто ще дам газ. Не карай толкова бързо. Значи когато караме бързо, това нещо просто не се жене. Сега ще се въртим в кръг тук. Ама по принцип, дами и господа, не се жене така. Е, какво бързо е с 10 км скарам, то това нещо дори няма управление. Така де. Значи по време се жена е така, кара се по края и по-бавно. И след като стигна тук, съответно се прави завой. Моята цел сега не е такава. Моята цел е да се върна колкото се може по-бързо, затова изключвам проклетата машина. И ще отим да видим как подявалите. Ще транспортираме женатото в това лимарке. What the fuck? И сега така. Сега уж би трябвало да има начин. Ми ще пробвам с различни контроли. Това винаги е решението. Аха! Ето! Виждате, виждате! Ето сега се напълни маркето и на нас не свърши фаб. Окей. Достатъчно с тия. Сега ще видим насам кой има. Тук някакви крави има. Jump out of the... Аха. Значи, когато си храним редовно кравите, те ще ни дадат мляко, нали? И в тази цистерна след това ще има мляко. Обаче аз две неща не мога да разбера. Първо, къде са ни кравите? Второ, с какво да ги храним? Освен да ги скараме да пасат. Обаче, то като няма крави. Дялите. Как да се купим? На това място можете да някаква трева, али никакви веда караси, не знам какво значи това. Това какво трябва да е? Аха, това трябва да е нещо като бензиностанция. Сега почна да лагвам. Представя се нещо. Така, охо, тук съм направил затръсване. Дори сега ще оставя нарочно и това мити устройство там. И това беше лек фейл. Е, там един фарминг шоп. Дали случайно там не може да си купим крави или нещо подобно? Е, така почма кеф да си карам. Значи графиката отврат. Виждате само, това мисля, че на макс, аз мисля, че на макс съм го направил. Виждате, обектите се появяват след 5 метра видимост. Другото, което е... Управлението е просто ужасно.
Не знам, който има нерви да играе играта, да се играе. Аз лично нямам. Сега ще взема този комбайн. Това така. Фарминг шоп. Идеме във фарминг шоп. Тракторин. Ремаркет. Уреди. Защо подявате не мога да купим крава? Чрез нас можете да притежавате щастливи крави. Хранете животните редовно и после продавайте не знам с какво профит. What the fuck? Окей, аз чуя, що нищо не може да купим като при положение, че ние нямаме пари, бе. Как да се купим като ние нямаме пари? Кофти. Тук нататък има доста интересни машини, това е Deutz. Виждате, Deutz Krone. Бала, бала, дрън, дрън. И е също с два комбайна. Ето е Lizard и други. Lizard. Ремаркета. Дрън, дрън, обаче няма пари за крава. Следовател не може пенка да се храни крава. И още това беше, значи играта, не знам който манира да се играе, аз обаче лично нямам. И мисля, че не за мен лично, това беше всичко в мен движението следващия път.